Здравейте хора, днес ще играем Human Fall Flat. Егати лоудинга. Това зарежда 100 часа, трябва да забърза малко. И също... Да, ало? Сега ми слага и widescreen. Stay away from the loading set all the time. Press A to start. Groovy Games, какво е това нещо? No Breaks Games. Press A to start. А това ли ми е човечето? Immersive. Continue. Play. Online. Не, трябваше хост публик. Старт. Ейт. Това е забавно. Ето тежи. Ай, справи се и ходи на някъде. Сега се завъртя. Ето. Вземи този айтем. Айде. Е много странна игра. You've just grabbed an instructional video. Hold it tight. Great. Whenever you're lost or otherwise in despair, look around for such remotes. Once activated, they'll provide instructions ranging from not very helpful to totally useless. If there is no remote around you, you may return to initial despair, or you may start looking for ways to solve the puzzle instead. You've just grabbed an instructional video. Hold it tight. Great. Whenever you're lost or otherwise in despair, look around for such remotes. Once activated, they'll provide instructions ranging from not very helpful to totally useless. If there is no remote around you, you may return to initial despair, or you may start looking for ways to solve the puzzle instead. Не, защо? Ето какъвто е дебел, разбира се, че няма го такова това ниво. Ай, изправи се, брат, изправи се! Изправи се! Добре, изправи го. Не. Отиваш натам. Ети с това падане на... Ети плюс това падане на дебеля. Ай, си ме тъпата пломба. You've just grabbed an instructional video. Hold it tight. Great. Whenever you're lost or otherwise in despair, look around for such remotes. Once activated, they'll provide instructions ranging from not very helpful to totally useless. If there is no remote around you, you may return to initial despair, or you may start looking for ways to solve the puzzle instead. Да! Натисна го. Сега съм в Охайо. Хайде в Охайо съм. Тук намерих още едно видео. Hand direction. As you may have noted. Hand direction. As you may have noticed, you will reach for things that you're looking at. If you can't grab something or push a button, don't blame your hands, blame your head. You may need to look up to grab something that is high. And you will have to bend over to reach something that is on the floor. Don't worry, this is a safe place. Това е много сигма игра. Сега взимам предвид. Не. They will reach high and bend low to achieve their goals. Сега тук се пускам по парзалката. А не, това не е парзалка. Скамница. Малко подскачай малко. Ей! They'll grab opportunities with both of their hands.
Yay! Yet they can't fly and never will. Ай, сега съм в публик лоби. Тук има някакъв нотификат. Йей! Абе, тук Чучо Чарлз май се е разбил. Аз взем една тухла. Егатите не може да вдигне и тухла. Бе, сега ще се катерим. Не мога го стигна, това е много странно. Добре. Тук се мъча 100 часа с изкатерия. Добре. Ще го разтегна и така нагоре. Знаете, ще направя low climb в Gorilla Tag. Сега ми дойде First Person мод. Имам безплатен First Person. Знаете, няма го катера, това нещо много е тъпо. Ще се може да приближа камерата, стане First Person. Просто изкатеря на влак. Добре. Още малко. Хайде! Йей! Не. Сега не спира да танцува казачок. Сега той си размахва ръцете. То така и когато почна Gorilla Tag да играя, не може да се катерия. Ама ръцете ми не са толкова дълги, че чак нагоре да стигнат. Ще видим ако мога да се лекна дълг левел. Аз буквално започнах от начало. Трябва да бутна коша за буклук. Контейнера, трябва да го бутна. Направо ще го дърпам, ще го дърпам. Да. Това е по-лесно за катерене, това е хубавото. Си, сега паднах. Сигма. Сега трябва да избутам влак. Ела тук, брат. Днес ще го издърпам от там. Защо му ръката му е залепена за гърба? Ето, той най-накрая се усети. Дърпай, айде, дърпай. Дърпай, можеш. Айде. Не, шо го избута? Знаете ли хора, това видео вече ще свършва, защото тук не мога да разбера как да контролирам тоя човечец. Чао.